Добре дошли в Техномаркет. Веригата хипермаркети за бяла и черна техника с най-голям брой магазини в България. Интересно ли ви е какво е да бъдете част от екипа на толкова мащабна и динамична компания? Алекс Христов, специалист обучения, споделя любопитни детайли от своето работно ежедневие в Техномаркет. Аз съм Алекс Христов, работя в Техномаркет от 6 години и съм специалист в Development and Training. Дългогодишен клиент на Техномаркет заедно с цялото си семейство, Алекс се вдъхновява от консултантите на компанията и тяхното отношение към клиента. Това го мотивира да избере точно Техномаркет за свое първо работно място. Началната фаза за мен беше много важна, защото аз не знаех какво ще работя. Благодарение на моя ментор разбрах как да общувам с клиентите и да им бъда наистина полезен. E-Learning е специално разработена платформа за вътрешно обучение на кадрите на Техномаркет. Тя е ключът към успеха на добрия търговец. Благодарение на нея, служителите имат бърз и лесен достъп до информация за всички уреди, които се предлагат в Техномаркет. Това, което мога да кажа за бонусната система Техномаркет е, че колкото повече работиш, толкова повече получаваш. Благодарение на гъвкавия работен график в Техномаркет, Алекс успява да се наслади и на хобитата си. Карам ски, ходя на риба, виждам се с приятелите ми и най-важното – отделям достатъчно време на моите близки. Ще се радваме да станете част от екипа на Техномаркет.